Представете си, че всеки ден вашият живот може да бъде поне малко по-лесен. Ние от Касимо можем да сбъднем вашите мечти. Представяме ви Акара Smart Hub, центърът на вашия умен дом. Това е не просто умен център на дома. Хъбът може да работи и като локална аларма, дежурно осветление през нощта и дори звънец. Към него също така се свързват и всички останали умни устройства във вашия дом, като по този начин може да ги контролирате от разстояние и през вашия мобилен телефон. Едно от тези устройства е Akara Motion Sensor, който засича движение и ви позволява да създавате автоматизации и правила във вашия умен дом, които автоматично да се стартират, когато влезете в стаята и сензорът засече движение. Нашите сензори за наводнение могат да изпратят съобщение на телефона ви секунди след като засекат теч или дори малко количество вода под пералнята или миялната машина. Безжичните ни ключове могат да контролират всеки свързан умен продукт или сензор, както и да стартират цяла поредица от действия, сцени и автоматизации. Нашите сензори за врати и прозорци могат да ви известят, когато някоя врата или прозорец се отвори или е останала отворена прекалено дълго време. Сензорите могат да активират и вашата локална аларма или да стартират поредица от предварително зададени действия и автоматизации. С сензорът за температура и влажност на Акара може да следите температурата в дома си от разстояние през вашия таблет или телефон. Предлаганите от нас смарт продукти могат да се задействат и чрез гласови команди през Siri, Alexa или Google Home. What's the temperature in the living room? It's ranging from 23.1 degrees Celsius in the living room. Siri, is the front door closed? The front door is locked. С продуктите, които ние от Касимо предлагаме, можете лесно и на изключително достъпна цена да превърнете вашия дом в наистина умен и така да направите малките неща в живота си по-лесни, а за вас да остане време за важните неща. Good night! Good night! Касимо. Вашият умен дом по вашите правила.